Диалога, както всички в залата знаете, днес участва Мауро Петричоне, който е генерален директор на дирекция действия по климата на Европейската комисия, а темата на диалога е чиста планета за всички. В хода на подготовката на тази среща, представителството на Европейската комисия у нас представи данни, които сочат, че 93% от европейците смятат климатичните промени за сериозен проблем, а над 70% виждат в мерките срещу промените на климата възможност за икономически растеж и иновации. Преди почти една година, това се случи миналия ноември, Еврокомисията представи своя стратегическа визия за просперираща, модерна, конкурентоспособна и неутрална по отношение на климата икономика до 2050 година. И тази визия на Европейската комисия обхваща почти всички политики на Европейския съюз. Извън всякакво съмнение, че тези, които сте в залата днес, имате интерес към тази тема, благодаря ви, че сте тук. Няколко думи много набързо за регламента. Организаторите на гражданския диалог от представителството на Европейската комисия у нас и екипът на господин Петричоне включват в днешната среща различни възможности да бъдете част от нея. Едната вече я обяснихме. Това е слайдо, на което можете да се регистрирате. Също така, разбира се, с въпроси тук в залата, а тези, които нямат възможност да присъстват в залата, могат да се включат също в разговора, макар дистанционно, в Twitter или на страницата на представителството на комисията във Facebook, където ще се излъчва на живо нашата среща. Колкото по-кратки и точни по темата са въпросите, толкова по-полезна ще бъде тази среща за всички вас. Сега официално да кажем добър ден на господин Мауро Петричоне, генерален директор на дирекция действия по климата на Европейската комисия. Господин Петричоне, денят започна ударно с вас, срещите вече са в ход с различни представители на българските институции. Защо за вас е важно днес да бъдете тук в София, да чуете нещо, което е важно, или по-скоро вие да кажете нещо, с което България трябва да се съобрази, за което трябва да се замислим. Заповядайте. Много благодаря за любезното представяне. Добър ден на всички. Много ми е приятно да съм в София и да участвам в тази дискусия и това взаимодействие с вас. Няма да правя дълго въведение за това колко сериозни са промените на климата като проблем. От 18 месеца се занимавам с тази дейност. Преди това изменението в климата за мен бяха нещо лошо, което се случва някъде и може би някой се, надявах се, че някой се занимава с това. Няколко месеца ми бяха необходими разглеждане на статистически данни, за да се оплаша от това, което се случва. Мисля, че много хора са притеснени и съзнават, че това е, може би, най-сериозният проблем, с който се сблъсква нашето поколение. Бих могъл да го сравним с заплахата от ядрена война, с която ние израснахме на времето. Успяхме да се справим с тази заплаха, но мисля, че и надявам се, че младите хора считат, че това е заплаха от същият размер в Европа. Има много голям консенсус по отношение на този проблем, за който трябва да се направи нещо и че Европа трябва да допринесе с водаческа роля в борбата срещу изменението на климата. Не бива да се преминават границите, така че развитите страни трябва да поемат водещата роля в това отношение. Ние вече имаме целите за 2020 година, които почти сме достигнали. Имаме целите до 2030 година. Имаме законодателство за нея. Но миналата година бяхме помолени да разработим една стратегия за периода до 2050 година, за да определим действията в сферата на
изменението на климата. Отговорът беше визията чиста планета за всички. Това не е просто стратегия за изменение на климата. Ние също трябва да променим, да подобрим икономиката, да повишим конкурентоспособността, защото искаме да бъдем и по-проспериращо общество, по-справедливо и по-добро общество, в което да живеем. Също така, ни е необходима работеща икономика, но тази икономика трябва да бъде чиста. Това е един голям проект. Политиците често говорят за предизвикателства на поколенията, но един проект, това е един проект, чрез който искаме да променим нашата икономика в продължение на 30 години. И това наистина е едно предизвикателство пред поколението. Не бихме искали да използваме просто обикновените институционални процеси в това отношение. Затова насърчаваме държавите членки да предприемат национални диалози не само с участието на правителствените организации, парламентите, но също така и с участието на гражданския сектор, на широката общественост и всички. Ние искаме да допринесем в това отношение. Затова сме и тук. Разговарях с представители на държавните институции, с представители на българския парламент. Проведохме една много сериозна дискусия. И за мен е интересно да чуя какво мислят хората, които не са професионално ангажирани с тази тема. Какъв отговор биха дали те. Нашата цел е до 2050 година да осъществим един последователен, постепенен, но бърз процес за постигане на чиста енергия, чист начин на осъществяване на услугите, да се погрижим селското стопанство да бъде чувствително към околната среда, да имаме чисти решения в сферата на мобилността. Ние смятаме, че имаме достатъчно време за това, но нямаме време за губене, защото същевременно това са големи промени и животът на някои хора ще бъде променен съществено. И бихме искали да разполагаме с инструменти, които ще помогнат на хората, чийто живот ще бъде силно променен, да се справят с променените. Наш дълг е да направим така, че всеки преход да отчита живота на отделните, на обикновените хора. И съм тук, за да ви предоставя детайли съгласно вашите въпроси. Въпрос в слайдо. Смятате ли, че гласът ви се чува в Европа? Моля ви да отговорите на този въпрос и да видим резултатите. Заповядайте. Използвам възможността, докато изчакваме резултати от гласуването, да благодаря предварително на преводачите, които са днес много важна част от тази среща, защото благодарение на тях никой няма да се чувства изключен от този разговор. Господин Петричоне, често ли участвате в такъв тип среща с граждани на Европейския съюз и обикновенно положителните или отрицателните отговори преобладават на въпроса дали хората се чувстват чувани и разбирани от евроинституциите? Не мога да ви дам научно обоснован отговор, но впечатлението ми е, че да, но никога не е достатъчно. Това, което чувам обичайно, е, че хората искат още повече диалог, още повече да бъдат чувани. Екипът ми работи с много добра комуникационна система, т.е. те
имат връзка с училища, организации, за да могат да разпространяват важността на проблема. Да обладават повече от половината хора, които казват, че не мислят, че гласът им се чува в Европа. Тук обаче гласът ви може да се чуе. И сега е момента за вашите въпроси. Заповядайте. Чиста планета за всички нас и много амбициозна програма. Заповядайте. Добър ден. Бихте ли се представили и вашия въпрос? Един момент само да ви... Заповядайте. Добър ден, казвам се Димитър Куманов от Сдружение Балканка, град София. Моят основен въпрос е следния, свързан с спазване на принципите за върховенството на закона в Европейския съюз. В България този принцип въобще не се спазва тотално. Особено, що се отнася до опазването на околната среда, чиста околна среда и така нататък. Всички тук присъстващи могат да кажат в момента какво чудо става в градовете Бобов дол, Перник, Гълъбово, Русе. Там хората изобщо не могат да дишат. Толкова е замърсен въздуха от промишлени предприятия с незаконно горене на отпадъци. Давам го само като един пример. Затова ние имаме и наказателна процедура едновременно с това за чистотата на въздуха. И в момента замърсяването на въздуха се стимулира с всички средства от държавата. Само един пример. За неспазване върховенството на закона. Едновременно с това Европейския съюз продължава да налива пари в уж опазване на околната среда, които се раздават в най-различни корупционни схеми, масово. Поне половината от тия пари отиват в корупционни схеми. И моята препоръка, то не е въпрос, даже препоръката ми е крайно време Европейския съюз да престане да налива пари в една от най-корумпираните държави в Европа. Най-корумпираната при всички положения. Благодаря. Заповядайте, господин Петричоне, за коментар по тази препоръка. Очевидният отговор навсякъде ме интересува върховенството на закона, но върховенството на закона е много неща. Прилагането на закона не винаги е лесно. И на редица места има недостатъчно прилагане на закона. И когато липсва правилното прилагане, ситуацията се влошава. Нас ни интересува това, вълнувани, и имаме инструментите да му се противопоставим. Комисията като инструмент на Европейския съюз работи по този въпрос. Как го чувствам това в България? Да, България има проблеми в този аспект. Ние сме наясно с тях. А от друга страна, защо да не бъда тук? Защо да се чувствам неудобно да дойда в България? Навсякъде, независимо от сериозността на проблемите, повечето хора желаят да има дискусия, те прилагат, те спазват закона. Зная, че има обещания за прилагане на закона за чистотата на въздуха в България. На някои места ситуацията е по-лоша, отколкото на други. Но причината да съм тук днес е да дискутирам с заинтересованите хора как да се подобри ситуация, защото независимо от това доколко добри са законите, не. Всички сме наясно, че те не са достатъчни. We get more in a way that brings everybody on board. It's a good thing. That's why I'm here. So I feel. Ма идеята за чиста околна среда. Наистина се чувствам добре в България, но ще продължим да критикуваме всичко онова, което заслужава да бъде критикувано. Защото нищо не трябва да застава на пътя ни напред. Добър ден, заповядайте, бихте ли се представили? Да, може. Само секунда. Благодаря ви, казвам се Даниела Пандурска, също представлявам неправителствения сектор, фондация Зеленика.
Моят въпрос към... Имам два въпроса към господин Петричони. Вие от Европейската комисия, а и не само, всички административни институции, работещи с вас, пътувате много. И пътувате основно с самолети. Знаем, доказано е, че това е един от най-големите замърсители. Един от... След морския транспорт. Какво планувате да направите по въпроса? Следващия ми въпрос е климата, влошаването на климата и качването на температурите е в изключително тясна връзка с загубата на див свят навсякъде по света. Това също е доказано от науката. Тази година, май месец, излезе един репорт, който казва, че мисля, че 50% от популациите са загубени. И има много нарушени естествени природни хабитати, които не е ясно дали ще могат да се възстановят. Какво смятате да направите и по тази тема? Благодаря. Благодаря и аз. Заповядайте, господин Петричона, за коментар. Thank you. Actually, the biggest polluter is всъщност, най-големият замърсител не са самолетите, а е електричеството. Ако живеем на тъмно, няма да имаме нужда от ток и няма да замърсяваме толкова. Не мога да си върша работата, ако ходя пеша само. Имаме едно развито, модерно общество. И това е начинът, по който функционира това общество. Можем ли да го почистим? Не мисля, че много хора биха се съгласили. Начинът да почистим обществото е да се откажем от модерните технологии. Можем да прочистим с новите технологии. Заедно, вие и ние, можем да намалим отпечатъка си, като не правим неща, които не са необходими. Да си задаваме по-често въпроса, защо го правя? Има ли причина, основателна причина да го правя? Нещата не са в черно и бяло. И това е част от проблема. Ако поставим нещата в черно и бяло, ние няма да постигнем кой знае колко, но трябва да стигнем до корена на нещата, до основата им. Има неща, за които трябва често да си задаваме въпроса, необходими ли са. Автомобилите замърсяват повече от самолетите. Не ви казвам, че мога да правя чудеса. Имам нова кола и човека, който ми я даде, знаеше с какво се занимава и ми каза, ти трябва да имаш електроавтомобил. Аз не съм човек, който разбира от автомобили, обаче това ме накара да се замисля и да променя до голяма степен навиците си. Необходимо е фундаментално да променим начина, по който функционира нашето общество. Но все пак искаме да живеем в едно развито общество с технологичния напредък. Какво ни липсва обаче? Защо не използваме чисти технологии? Това е въпросът, който трябва да си задаваме, защото едно от условията, за което сме изключително ясно, е, че ако искаме да постигнем целите до 2050 година, консумацията на електроенергия трябва да се намали с 50%. Ако не го направим, ние няма да постигнем нищо съществено.
Биоенергетиката, биоенергията е нещо, което което също трябва да се съобразим. От друга страна, биоразнообразието е нещо, което трябва да, да пазим. И мисля, че комисаря по този въпрос обърна сериозно внимание на това. Да, наистина имаме изключително амбициозни цели относно загубата на биоразнообразията, но не сме толкова, не постигаме такъв успех всъщност. Имаме нужда от много драстични мерки. Ето защо събираме заедно всички аспекти на нашата политика, технологиите, политиката за околна среда, политиката в областта на образованието също, за да променим, за да променим начина, по който хората се държат. Събира все повече популярност в залата и го виждаме в момента в слайдо. Той е свързан с националните планове на страни членки за справяне с климатичните промени. Как гражданите могат да получат информация до каква степен страните се справят с тези промени? И още един важен въпрос, господин Петричоне, той е свързан с комуникационната стратегия. Визията е амбициозна, тя е разширена и действително, когато човек я прочете, вижда, че обхваща почти всички сектори на политиките на Европейския съюз. Въпросът обаче е каква ще бъде успеваемостта на тази кампания и колко повече ние ще научим за това какво правят европейските институции и какво се прави на национално ниво. Thanks. Благодаря. Нека да започна с последния ви, по-скоро втория ви въпрос. Не мисля, че големият проблем е колко държави членки споделят това, което правят по отношение на изменението на климата. Проблемът е всъщност какво правят, колко правят. Всъщност, когато нещо се прави, хората обичат да споделят това, което правят. Разбира се, зависи от това, което правят понякога хората. Се крият. Но когато става въпрос за изменение на климата, ако не знаете какво се случва, трябва да се зададете въпроса дали се случва нещо, дали се случва достатъчно. Европа работи добре, само когато всеки върши своята част от работата. В Брюксел не се осъществяват чудеса. Трябва да се работи понякога в Брюксел, понякога национално ниво, понякога местно ниво. По отношение на наблюдението на дейностите, ние залагаме на прозрачността. А по отношение на националните планове, регламентите за тези планове задължават държавите членки да осъществят обществени консултации по този въпрос, обществено допитване. Не мога да кажа, че всички са осъществили това и че всички са стигнали до прекрасни резултати. Има голямо разнообразие, но фактът, че се задава този въпрос, означава, че вие сте чули за тези планове. Ние оповестихме тези планове. Не сме и изисквали от държавите членки, не сме питали държавите членки дали са ги публикували. Ние препоръчахме на държавите членки да ги разработят. Ние публикувахме окончателните планове. Това, което можем да правим и трябва да направим, е да действаме възможно най-прозрачно по отношение на всичко, което получаваме в Брюксел и да насърчаваме и да задължаваме и да убеждаваме държавите членки да действат по по-прозрачен начин. Прозрачността не е цел, която постигаме и след това вече сме щастливи. Прозрачността е процес,
когато гражданите престанат да задават въпроси за прозрачността, аз ще бъда много разтревожен, защото това означава, че нещо не е наред. Какво можем да направим по отношение на самите планове? Сега изчакваме, за да видим какви ще бъдат окончателните планове и доколко нашите препоръки са включени в тях. Имаме някои добри новини от някои държави членки, по-малко добри новини от други държави членки, ще видим. Но тези планове засягат период от 10 години. С тях трябва да се постигнат резултатите до 2030 година. Тоест, те трябва да бъдат наблюдавани непрекъснато, трябва да има повече информация и мисля, че хората, организациите, гражданите, фирмите трябва да ги следят. И ако не ги намират в публичното пространство в своята страна, ще ги намерят в Брюксел. Там има информация. Живеем в свят, в който не е необходимо да разчитаме само на информация, която се предоставя в нашите страни. И ние се надяваме, че хората ще... Добър ден. Светелина Стоянова, професионален изследовател и активен гражданин. Аз се запознах с вашата стратегия преди да дойда. Смятам, че така, това са едни хубави пожелания, както всяка стратегия. Въпросът е как? Значи, някой път много прости решения дават много добри резултати. Миналата година имах така шанса да водя един проект, който се провеждаше в 28 страни сред граждани. Основната загриженост на европейските граждани са, че европейските институции на Европейския съюз не са достатъчно активно действащи, че остават на ниво желание и намерение, но когато се стигне до оперативни действия, те са прекалено бавни или неефективни. В случая, ако вие от Европейския съюз не осъзнаете, че трябва да подкрепите активните граждани на места, но не само нашите искания за прозрачност, а не ни помогнете с обратни действия, както ще дам един пример, се случи, тук наистина нещата ще си останат в такива хубави диплянки, които пожелателно да не ги разпечатвате следващия път, защото и те са едни убити дървета. Смятам, че във вашата стратегия липсваше един много важен въпрос, т.е. достатъчно подчертан. Ролята на дърветата за нашата планета. Независимо какво правим, дърветата са тези, които и с въглеродния двуок се справят и с температурата. С акцент върху тази дейност, върху дърветата, вие можете много сериозно да решите повечето проблеми. Проблемът е, че в нашата страна се използват европейски фондове под претекста да се създават възстановяеми източници и се унищожават масово дървета. Ако вие имате един горещ телефон, на който веднага група активни граждани могат да ви сигнализират и вие да предизвикате, ще кажете, ние не може да се намесваме. Ако вие не се намесите в една корумпирана държава, това означава, че както в Африка са хвърляни помощи и са ги събирали прекупвачи, които са ги препродавали на населението, тук е същото. На вас, вие трябва да се интересувате къде отиват вашите пари. В момента край... Да. Така, моят въпрос е, какъв е механизмът за подпомагане на активните граждани от ваша страна? Благодаря. Активните граждани, но тук в залата допълват и активните общности. Thank you. Благодаря. There are no papers, there are no trees in that paper copy. В тези листовки за тях не са отсечени дървета, рециклирана е хартията. Сега част от вашата
от вашия коментар беше, че ние не вършим достатъчно. Разбира се, че не вършим достатъчно. Никога няма да е достатъчно, докато не приключим с цялата дейност. Така че в това отношение аз нямам проблем, когато ми се казва, че не вършим нещата достатъчно или не ги вършим достатъчно бързо. Мисля, че е важно ние да го чуем. Достатъчно е политическите шефове да го чуят и действително трябва да действаме и трябва да действаме заедно. Трябва да действаме нещата, трябва да действаме бързо. Трябва всички да привлечем. Хубавото нещо в Европейския съюз е, че имаме 28 страни. И проблемът на Европейския съюз е, че имаме 28 страни членки. Когато успеем да ги обединим, можем да постигнем чудесни неща. Но това е един мъчителен процес понякога. Да, винаги сме по-бавни, по-мудни, отколкото ни се иска. И аз искам да кажа, че ние се опитваме да постигнем нещо повече. Току-що приключихме с приемането на законодателни актове за постигането на целите за 2030 година. Новият председател на комисията казва, това не е достатъчно. Не стигаме достатъчно далече, не го осъществяваме достатъчно бързо. Затова ще преразгледаме нещата, за да засилим амбицията в това отношение. По въпроса за дърветата. Внимавайте. Има и някои опасности в това отношение. Ако кажете, че чрез засаждане на дървета ще решите повече проблеми, ще дадете много извинения на хората да продължат да замърсяват. Необходимо е да засаждаме повече дървета. В Европа обаче ние се справяме доста добре. Имаме една заседени дървета, които отговарят на цялата територия на Гърция през последните години. Действително е, че в някои части на света има проблеми, както в Амазония, например. Но ние апелираме това да спре, но това не се отнася до Европа. Онова, което е важно, че действително дърветата са важни, но като цяло ние трябва да спрем да произвеждаме енергия, продукти, да предоставяме услуги по начин, чрез който се увеличават въглеродните емисии, като използваме изкопаеми горива. Много е опасно да се каже, че решенията, основани на природата, са единствени, защото това дава извинение на другите да не действат. Ние се опитваме да въведем един балансиран метод, така че никой да не може да се скрие. А ние много лесно, в смисъл много сме добри в скриването. Сега питате за механизма. Няма горещ телефон. На който могат да се обадят всичките 556 000 европейци. Те не могат да вдигнат телефона и да кажат, имам един такъв проблем. Дори да имат тази възможност, европейските институции нямат възможността да следят какво се случва. Има редица организации, граждани, които изразяват тези настроения. Ние ги чуваме. Ние имаме имейли във всички институции, на които можете да изпратите вашата гражданска позиция. Доста време посвещаваме на разглеждането на тези ваши сигнали. Имаме задължение да отговорим на всеки един от тях. Много от тях много ни помагат. Някои от тях са много интересни. Може би не ни помага толкова много, но нашето задължение е да отговаряме на всички тях. Знам откъде идва този въпрос. Но ако нямаме система, която действа на всички нива, Европа няма да може да функционира. Ако вие в България имате
проблеми, които са свързани с функционирането на страната, нищо няма да се промени, ако не се действа на местно ниво. Европа може да помогне, но тя не е панацея. Тя не е чудодейно решение. И ние искаме да сме част от демократичната европейска система. Въпрос в слайдо днес за този диалог. Смятате ли, че Европейския съюз прави достатъчно за ограничаване на вредните емисии и справяне с климатичните промени? Моля ви, гласувайте. Благодаря ви. Отново господин Петричоне, имаме превес на хората, които смятат, че Европейския съюз не прави достатъчно. Аз, за разлика от участниците в диалога с вас тук в залата, нямам високи компетенции в тази тема, но истината е, че според мен просто трябва много повече да се говори и да се комуникира какви са целите и мерките, които си поставя Европейската комисия с тази дългосрочна визия. Защото те, мисля, наистина не са популярни за широката част от обществото, поне смятам, че в България е така. Бихте ли казали кои са трите най-важни мерки и цели, които Европейската комисия си поставя с тази дългосрочна визия? Моля ви, само да сме малко по-тихи в залата, защото се разконцентрирам и това няма да е добре за този разговор. Благодаря. Заповядайте. Look, I mean, that answer doesn't surprise me. Този отговор изобщо не ме изненадва. Разбира се, че не правим достатъчно, но това не означава, че не работим. Ние правим много повече, отколкото други държави в света, но една от целите ни всъщност е и да покажем на останалия свят, че може да се работи в тази посока, да се създават работни места, да се да изгражда конкурентна икономика. Искаме да покажем на света, че може да се постигне тази цел. Но разбира се, че не правим достатъчно. Отиващата си комисия свърши огромна работа по отношение на изменението на климата. 15 са нормативните документа, свързани с стандартите за отработените газове на колите, на автомобилите, за индустриалното замърсяване и така нататък. В края на мандата си комисията създаде и тази визия и тези цели до 2050, защото се реши, че трябва да се спре с това краткосрочно планиране. Трябва да имаме визия за много по-далече. Днес мислим сякаш само за днес, а не бива така. Трябва да мислим в перспектива, за да можем да променим обществото. Трябва да имаме един подход, който отгоре надолу, но трябва да имаме и обратния подход. И трябва да кажа, че всичко това е свързано с много конкретни неща. Доколко
държавите членки са готови да приемат законодателство и да влагат в обновяване на старите сгради, за изолацията, например, на сградите. Има огромна разлика в приоритетите на държавите и в целите. Нови работни места, но какви работни места? Дали същите като днес или работни места, които са свързани с чисти технологии? Ще преминем ли от изкопаемите горива към водородно гориво, към други видове горива и как ще го направим? Другото нещо, свързано с това, че не правим достатъчно, е, че трябва да се наблюдаваме ние самите. Както каза, комисията свърши огромна работа в този аспект. Колегите ми и аз и в един момент си казахме, нека да забавим малко темпото, нека всичко онова, което сме приели до момента, нека да видим как да го приложим. Как да направим така, че промените да стават по-бързо? Отново, днес хората казват, трябва да спреме промените, измененията на климата. Никой не отрича това, тази необходимост. Сам засегнахте темата за това, че понякога наистина трябва да се говори с конкретни примери и разговора да бъде много по-конкретен, за да бъде по-разбираем за хората, така че те да осъзнават каква е връзката между отделните действия и мерки, които си поставя Европейската комисия. И тук има един съвсем конкретен въпрос, който стои буквално от първите минути. Дали схемата за вредните емисии се отнася за строителния сектор? Въпросът на Десислава Кирова. Okay. I don't actually know. Не знам отговора на този въпрос. Мога да кажа какво мисля, но ви моля да го приемете с необходимата резерва. Разбира се, че би трябвало се отнася до ефективността на строителството и начина по който се отопляват или охлаждат сградите. Но може да означава всичко друго. Може да означава и строителния бранш като индустрия. Какъв напредък постигат? Как се поставят? Как се правят изолациите? До каква степен този сектор допринася за това сградите ни да са по-здравословни, да бъдат по-енергийно ефективни? Може да означава много повече. Ето за това сме толкова ангажирани и бих казал, че ще бъдем още много дълго време силно ангажирани, защото този бранш е много особен. До каква степен допринася за замърсяването? Ако сме толкова амбициозни, ако искаме да постигнем целта от намаляване с 50-55%, трябва да мислим всичко във всички аспекти и трябва да прилагаме законодателството по един отговорен начин. Смятам, че сме го правили преди, ще го направим и сега. Question. Здравейте, аз съм Данита Заричинова, екологично сдружение за земята. Ще върна отново темата към първата спомената за горенето на отпадъци.
В края на миналата година Комисията за регионално развитие в Европейския парламент гласува, че след 2020 година няма вече да се финансират проекти, свързани с горенето на отпадъци. В същото време Европейската комисия е на път да даде над 100 милиона за изграждане на инсталация за горене на отпадъци в София. Въпросът ми е какво е вашето мнение за изгарянето на отпадъци, тъй като и в тази таблица, в вашия план, твърдите горива изчезват, отпадъците е точно твърдо гориво. И тъй като ние от години, разбира се, сме се обръщали официално към Европейската комисия и отговора е винаги не се притеснявайте, ние разчитаме на националното законодателство и институциите, които отговарят за проекта. Ние продължаваме да се притесняваме и искаме тези пари да отидат към нещо много по-умно, с много по-малко вредни емисии и свързано с подобряване на климата и подобряване на управлението на отпадъците. Така че това ми е въпроса, как ние като граждани може да променим този проект за инсталация за отпадъци, за горене на отпадъци и какво е вашето мнение като цяло за тази тема, която е много наболяла в момента в България. Благодаря. Заповядайте. Well, okay. Apology, I don't know the detail of the project. Съжалявам, но не знае подробности за проекта и не мога да ви дам конкретен отговор. Но на първо място има причина да не финансиране повече изгарянето на отпадъците. Не зная доколко този проект е нов или стар, как се финансира, как се съфинансира, но ние сме ангажирани съгласно старите правила да не подкрепяме вече политика, свързана и проекти, свързани с изгаряне на отпадъци. Вида икономика, който е във визията, всъщност касае се отнася и до разрешаване на проблема с разнообразието на енергийните източници. Има редица основания за това, че не се подкрепя повече изгарянето на отпадъци. Така че, ако имате нужда от повече подробности, колегите ми от представителството биха могли да ви помогнат. Ако те не знаят, може да се обърнете към Генерална дирекция регионално развитие и те биха ви дали подробности. Заповядайте. Благодаря. My name is Десислава Кирова from Holcim Bulgaria. I put my question in written form. Робот Полси, България. Сложих си въпроса в платформата, за да съм сигурна, че ще отговорите. Как предвиждате да бъде ангажимента свързан с данъчното облагане на замърсителите? I'm not sure whether I would be a happier man, but my life would be different. I don't know is the serious answer. To be honest, I've done trade policy most of my life. So the issue of border measure is an old one. През по-голямата част от живота си съм работил търговска политика. If maybe under certain conditions, she has said, I will propose a carbon border tax. Мисля, че става дума за предлагане на данък. Данък за въглерода през граничния въглерод. В момента обаче е твърде рано да се прецени.
това, което трябва да имате предвид също е, че в зависимост от мерките, които се изготвят, те трябва да бъдат правилните мерки. Но каквото и да са добри, те трябва да могат да проработят на практика. Понякога това не е толкова лесно по редица причини. Липса на знания, липса на добра практика и така нататък. Не мога да ви кажа каква ще бъде правната форма, но така или иначе всяка от мерките ще бъде приета чрез квалифицирано мнозинство. А държавите членки трябва да гласуват нееднозначно. Така че ще има предложение от страна от комисията. То няма да дойде незабавно. Казаха ни да избързаме с него, но ще има сериозен дебат по това. И когато направим предложение за публичния дебат и тогава ще разберем становището на хората. Ние все повече използваме платформите за проучване на общественото мнение в Европейския съюз. И ако успеем да осъществим тези така наречени публични консултации, ще можем да се поздравим. Понякога обаче ни е трудно да разберем точно какво искат хората и точно какво казват. Така че ще чуете много повече по този въпрос в следващите месеци. Един въпрос отново от слайдо. Преди малко стана въпрос за горенето на отпадъци. Тук има един въпрос, който да кажем е близо до тази тема. Можете ли да дадете пример на страна, която успешно трансформира икономиката си от въгледобивна индустрия към по-зелена алтернатива, без обаче прекалено да... Моля? Без обаче, оставайки на приемливи цени. Аз не знам дали на този етап, при положение, че ние дори все още не сме 2020 година, а имаме визия до 2050-та, трябва да започваме състезанието между страните, но все пак ориентирайте ни кой е най-близо до това, което ви искате да бъде общия резултат за страните членки. Целите 2050-та са много амбициозни, но има държави, които се справят много добре, които много успешно преминават от твърди горива на модерни горива. Германия е добър пример. Тя се справя много добре, особено в Северна Германия. Дори има твърде много вятърна енергия. И дори съхраняват. Германия никога не е мислила, че енергията ще идва от север и гради инфраструктура да прехвърля енергията от юг на север. Но Германия все още има проблем, защото има много мащабен въгледобив и въглепроизводство за целите на електроенергията. И движи в правилната посока, освен това затваря ядрените си централи и използва природния газ. Използва и другата държава, това е Италия. Те използват слънчева енергия. Те използват газ като преходна технология, но планират да го заменят. Няма държава с перфектна модел. Има редица решения,
Но трябва да кажа, че вятърната и слънчевата енергия стават много евтини. Върнем към последните минути, заповядайте. Добър ден, Наталия Димитрова, фондация Bluelink. Господин Петричоне, искам да ви върна към нещо, което вие заявихте в началото на този диалог, че традиционната енергетика е една от индустриите, която допринася най-много към замърсяването на въздуха. Също така много говорихме за това как активните граждани и активните общности могат да допринесат с собствени сили и собствен пример към постигане на тези цели за въглеродно-неутрална икономика към 2050 година, където една от тези цели е 80% от електроенергията да идва от възобновяеми енергийни източници. В тази връзка, как гледате вие и какви мерки предлагате да подкрепяте енергийната независимост на общности и граждански кооперативи? Не знам как е това в Италия, но в България, ако искаш да си сложиш соларен фотоволтаик за собствени нужди, ще ти отнеме между 6 и 12 месеца и ще минеш през толкова институции, че все едно ще сертифицираш малка ядрена електроцентрала, включително ще ти направят замервания и за вредни емисии. Докато имам познати в Холандия, които казват, че при тях това става с две обаждания. Едното е до фирма, която инсталира такива фотоволтаици, за да дойде да каже дали действително твоят покрив отговаря на изискванията, и ако отговаря, второто е към местната електрическа компания, която трябва да те включи, и всичко става в рамките на месец. Благодаря. Благодаря. Благодаря и аз за конкретния въпрос и за примера, който давате, защото така става все по-ясно какви цели преследваме. Господин Петричоне, заповядайте. Thank you. That's an excellent question. Благодаря ви. Това е един отличен въпрос. Тук отваряме един голям въпрос. В нашата страна всъщност ви отнема повече от 12 месеца, за да получите одобрение за ядрен реактор, но искам да ви кажа, че това е един проблем, който съществува в много страни. В нашият офис имаше една голяма енергийна фирма, която изцяло премина на възобновяеми източници, и те също се оплакват за това. Ако искате да откриете такава инсталация, трябва да се опростят процедурите. Съгласен съм с това. В крайна сметка не можем да разработим законодателни актове за абсолютно всички процедури, но трябва да направим нещо, за да ускорим административните процедури. Тези усложнения не са специалитет на България, уверявам ви. Много институции има, които добре се справят с усложняването на нашия живот. Сега тези 80%, за които вие споменахте, това е очакване. Ние очакваме, че редица страни ще продължат да използват ядрена енергия, която води до въглеродни емисии. Причините са различни. В европейската система държавите членки решават каква енергия желаят. Но това, което ние можем да направим, е да покажем какви ще са последиците, ако нямаме чиста енергия. Да покажем, че няма да бъдат постигнати целите на Европейския съюз, по които те са постигнали съгласие. Така че имаме много важни европейски инвестиции в чистата енергия. Имаме възможност да инвестираме повече в нови технологии. Вятърната енергия вече не е нова технология. Сега вече инвестираме в получаване на енергия от вятъра в морето и в планините, защото не можем да поставим вятърни електрогенератори на балконите на хората.
трябва да помогнем, да спомогнем за обединяването на различните енергоисточници. Не знаем, всъщност няма да можем да постигнем 100% нашите цели в това отношение, но нямаме един фантастичен източник на енергия, който ще ни помогне да постигнем целите си. Трябва да променим баланса на нашата система, така че да произвеждаме повече енергия на местно ниво. Ако погледнете как стои въпроса с земеделските стопанства и биомасата, няма да можем да доставим достатъчно ресурси в това отношение, за да захраним цял град, но бихме могли да захраним с електроенергия от биомаса членовете на една кооперация, да речеме. Слънчевите панели, които споменахте, това намалява товара, натиска върху електрическата мрежа и където това се случва, това помага. Например, в Германия, макар че там не е това не е най-слънчевата страна в Германия. В Дания също са приети правилните политики. Ще се опитваме да насърчаваме и частично да финансираме тази политика, както и проучването, научните проучвания и внедряването на тези технологии. Също така енергийната индустрия трябва да инвестира. Затова е важно да имаме строги цели. Почти сме постигнали целите до 2020 година. Що се отнася до целите за периода до 2030, те са голямо предизвикателство. Ние ще изискваме от държавите членки да инвестират повече в ВЕИ, ако искаме да постигнем тези цели. За момента най-много се инвестира в вятърна и слънчева енергия и акцентираме също и върху биомасата. Но трябва да инвестираме във всички тези източници. Не можем да разчитаме само на един. Финала на този граждански диалог. Искам да споделя нещо с вас, докато се подготвях за нашата среща и разгледах детайлно това проучване с данните, че 93% от европейците се вълнуват от климатичните промени и как ще се справим с тях. Някъде там по-надолу в проучването пишеше, че българите... че българите, да не се прекъсваме, че са последните минути, сме едно от обществата в Европейския съюз, което най-слабо се интересува от мерките срещу промените в климата. И много се радвам, че този час, който имахме заедно тук, показа и на вас, показва и на мен, че това изобщо не е така, защото всички въпроси бяха по темата, с конкретни примери, за което много ви благодаря. Вие имате срещи с български институции, с български политици и с гражданското общество като тази сега. Кое в заключение за вас е голямото предизвикателство пред България, така че тя постепенно, но решително да се превърне в една неутрална икономика към промените на климата? Кажете няколко думи в заключение и така да приключим диалога. България е един добър пример за това защо трябва нещата да се правят колективно в Европа. Защо това е необходимо и защо това е добра идея. Защото не можем всички да отидем да живеем на друго място. В България има много повече предизвикателства, които са наследени от миналото в сравнение с някои други страни. Всъщност предизвикателствата са неравномерно разпределени в Европейския съюз. Ако погледнете България, вие имате
традиционна енергетика, която се основава на въглищата. Имате индустриална структура, в която все още има проблеми, свързани с наследството от миналото. Необходимо е да се инвестира в ВЕИ, в един свят, където конкуренцията е много голяма. В България са необходими повече инвестиции, повече решителност за създаване на среда, в която инвеститорите искат да се включат. Необходимо е да се планира, да се окаже помощ за осъществяване на прехода, за отказване от използването на въглища. Разбира се, не можем да очакваме, че въглищата ще бъдат заменени с други горива за много кратък период от време, но не можем и да считаме, че това ще продължи вечно. Дали можем да разчитаме на Европейския съюз за решаването на този проблем? Ами кохезионните фондове могат да се използват. България е голям бенефициент в това отношение. Съгласно предложението за нов бюджет на Европейската комисия, бюджетът на България ще бъде повишен, за разлика от други страни, чийто бюджет ще бъде намален. Така че ще има повишение на този бюджет. Работим по намирането на нови инструменти, за да се постигне така нареченият справедлив преход в това отношение. Няма да можем да постигнем енергийният и климатичен преход, ако не се включат всички. Когато казвам всички, имам предвид и хората, чието непосредствен интерес е противоречи на тези цели. Така че справедливият преход ще бъде много съществена част от така нареченото зелено споразумение. Не можем да постигнем зелено споразумение без да отчетем социалния аспект. Имаме инструменти в Европейския съюз, те не са съвършени, не сме постигнали чудеса до този момент, но въпреки това сме постигнали много добри неща и ще продължим това отношение. Част от този граждански диалог и на всички ваши, че с въпросите ви и мненията, които споделихте тук, го направихте толкова съдържателен. Успех на всички. Успех и на вас.